Първо добавям Валентин. Не, всъщност Марио добавям в момента. Окей. Ало? Ало. Аз ви чувам. Здрасти, чуваме ли се добре? Супер, Да. Добре. Само да добавим и още един човек, който има така желание да получи информация. Ало? Ало, Добър вечер. добър вечер. Чуваме ли се добре всички сега? Да. Да. Аз чувам и аз, да. Супер. Ами, 4 човека сме в разговора в момента. Първо да ви се представя, казвам се Димитър. Марио, Валентин и Мартин, нали така? Да. Добре. Да. Откъде сте вие? Аз съм от Велинград. Велинград, браво. Марио? От Свищов. Свищов. Супер, имам доста приятели в Свищов. Аз съм... Окей, Да, знаем. Добре, аз съм от Бургас. Не знам всъщност какво ви е разказал Марио относно проекта, който развиваме, но е нещо съвсем ново и нещо, за което... Нещо... Да, Мартин, извинявам се. Нещо, което тепърва навлиза в България. Става въпрос за OneCoin, това е една криптовалута. Вие имате ли информация за това нещо? Аз не. Аз днеска изчетох 2-3 статии, долу-горе някаква бегла представа имам. Като цяло за криптовалутите чували ли сте нещо? Ами днеска прочетох за първи път. Аз не съм чувал нищо. За биткоин? Не. Добре. В такъв случай аз ще ви дам накратко малко информация, така обща информация относно криптовалутите. Днес криптовалутата, за която ще говорим, се казва OneCoin, но преди да започнем с нея, ще ви разкажа малко относно биткоин, тъй като биткоин това е една валута, виртуална валута, която вече 5 години, за 5 години успява да се наложи доста успешно в цял свят. Като казвам виртуална валута, имам предвид валута, която служи единствено за онлайн транзакции. Тоест няма монети и няма банкноти, които да можем да видим и да пипнем. Тази валута служи само единствено за плащания по интернет. Така че самата валута биткоин за 5 години се утвърди в цял свят. В момента почти навсякъде може да се пазарува с биткоин. Много големи компании започнаха да я използват, като AliExpress, Alibaba, Amazon, eBay. Много компании, много физически лица започнаха да използват тази валута за разплащане, поради факта, че самите такси са почти никакви за преводите и самите преводи стават на секундата, докато по банков път знаете, че има забавяне и има и доста големи такси за самите преводи. Особено пък ако става въпрос за 5 и за 6 цифрени суми. Така че това, което е интересно за биткоин е, че цената, на която стартира самата валута преди 5 години, беше 10 цента. Тоест за 1 евро имахме възможност да си купим 10 виртуални монети от самата валута. Като по-интересното е, че само след една година от развитието на компанията, тя стъпи на световната борса, където цената е достигна до 1200 евро за една монета. Така че хората, които бяха обменили пари в началото и си бяха купили монети на цена от 10 цента, наистина в момента са милионери и имаха възможността да си продадат монетите на цена от 1200 евро. Това е накратко за биткоин. Идеята за тази вечерната ни среща е да ви разкажа за нещо, което всъщност има потенциал да се превърне в пъти по-добра валута от биткоин. Тъй като надминахме биткоин по доста така параграфи. Името на валутата е OneCoin и целият проект стартира преди близо година. Всъщност
компанията стартира на 20 януари тази година. Тогава е добита първата виртуална монета. Има изключително голям интерес в момента. В сравнение с биткоин, в биткоин има 250 хиляди човека, които участват в самата компания, които са притежатели на тази валута за 5 години в света. Докато в OneCoin за 7-8 месеца вече сме над 630 хиляди, които притежаваме валутата. Тоест, обменили сме дадена сума пари в тази валута. Това, което е интересно за OneCoin е, че при стартирането на компанията цената беше 40 цента за една виртуална монета. А към днешна дата цената вече е 2 евро и 40, т.е. скочи 6 пъти. Така че вече минавам по същество. Получих така малко обща информация. Това, което в момента е изгодно, е, че имаме възможност да купим определено количество монети на цена от 2 евро и 40 и след това да имаме възможност да ги продадем много скъпо, тъй като цената се повишава постоянно на тази валута, тъй като все повече хора я използват и съответно пък колкото повече такъв тип виртуални монети се добиват, толкова повече самата цена се качва, защото самата трудност на добиване се покачва. Така че това, което се очаква е, че през следващата година цената на добиване на самата монета ще достигне между 12 и 15 евро. Тоест в момента мога да купя нещо на 2,40 и до година да го продам на 15 евро. Но това не е най-интересното. По-интересното е, че се очаква в следващата година през 2016 OneCoin също да излезе на борсата, където биткоин се продаваше за 1200 евро монетата. Като за OneCoin се очаква цената да бъде между 500 и 1500 евро за една монета. Това е момента, който всеки един, който в момента вече притежава такива монети, чака, за да може наистина да продаде това, което е купил на много висока цена. Как се струва това като идея? Ами, кой пръв ще говори? Ами, няма значение. Ами, на мен, аз понеже днес четох 2 статии, сега не знам колко бяха достоверни. Някои неща не са ми ясни и примерно, доколкото разбрах, както може да се дигне цената, така може и доста бързо да падне. И не ми е ясен точно риска все още. И другото, което не ми е ясно, само чрез добиване ли се получават коиновете? Добре. Ами ето, мисля, че с тези два въпроса, които ми зададе, ще се нареди целият пъзел. По принцип, обяснявам защо. Ще започна като ти отговоря първо на втория въпрос. Относно добиването на монети. Как става самото добиване? По принцип в биткоин, в компанията, която се е наложила в световен мащаб вече, аз споменах, че има 250 хиляди човека в цял свят за 5 години, които притежават тази валута. Сега те са 250 хиляди, тъй като как става самото добиване? Една група хора, които са IT специалисти, те са направили огромна инвестиция в много мощни сървъри и компютри, тъй като самите виртуални монети те се добиват чрез много мощни сървъри, като тези хора са направили 6-цифрена инвестиция в сървъри и в компютри. Представете си един огромен склад, едно хале, пълно с компютри, които добиват тези монети. Като в момента около 200 хиляди от тези 200 хиляди човека притежават в момента може би по един биткоин, а останалите се притежават от другите 50 хиляди човека. Така че не всеки може да добива биткоин. Може да го добива този, който има свободни пари за инвестиране и естествено разбира как става цялото това нещо. В OneCoin нещата са по малко по-различен начин, тъй като самата компания е инвестирала и купила всички тези сървъри и ги добива за нас. Затова има толкова много хора вече, към днешна дата 630 хиляди човека, тъй като мога да кажа, и баба ми може да ги
да притежава в момента ланкоини, тъй като просто тук можем да направим дадена инвестиция и компанията да ни добие тези коини за нас, без ние да правим инвестиции в компютър. Сега, относно цената. Ти ми спомена, че може да падне надолу, може и да се качи. Принципно, от какво се определя цената? Казахме, че се добива от много мощни компютри самата монета. Като при добиването на този тип монета, основният разход е за електричество и по-точно за охлаждането на самите компютри. Така че, как става самото добиване? Това става чрез пресмятане на едни математически уравнения. Давам един прост пример. Да кажем, за да се добие една монета, компютърът трябва да пресметне всички възможни варианти, за да се достигне до цифрата 5. И той започва да смята. 1 плюс 4 е равно на 5. 2 плюс 3 е равно на 5. 5 плюс 0 е равно на 5. Нали, има 4-5 варианта, в които по този начин може да се стигне до числото 5. Да. И като ги пресметне всичките варианти и се добива една монета. След като се добие тази монета, самото уравнение става по-сложно. Да кажем, вече трябва да се сметнат всички варианти, да се стигне до числото 6. След това да се стигне до числото 7. И по този начин, колкото по-висока става крайното число, толкова повече варианти компютъра пресмята. Съответно, толкова повече време му отнема, за да пресметне всички възможни варианти. Съответно, повече електричество, за да се добие дадената монета. Та оттам постоянно се качва цената, тъй като за всяка една добита монета се харчи все повече и повече електричество. Така че цената няма как да падне под цената, която е в момента. Разбирате ли това, което казвам, или да се опитам по друг начин да го обясня? Ами аз долу-горе го разбирам, а то в такъв случай за все едно, че няма риск. Ами да, така излиза. Естествено, идеята тук е нещо, което ме питаш, ще е свързано с риска. По принцип, стабилността на една валута зависи не от това колко монети са добити, а зависи от това колко хора я притежават. Не, защото ако ние четиримата имаме 10 милиона долара в момента и ние сме единствените хора, които имат 10 милиона долара в света, ние не можем да направим нищо с тези пари, защото те не са признати от никой. А когато голям брой хора притежават дадена валута, вече тя става реално приложима валута и става устойчива валута. Така че реално тук точно за това няма риск, тъй като много хора я притежават. Всеки ден се включват около 3000 човека, т.е. 3000 човека се обменят тяхната си валута от цял свят. Компанията се развива в момента в близо 200 държави. Така че близо 3000 човека на ден си обменят пари в тази валута, като съответно след това ще се възползват от по-високия курс. Нали, точно от това, че много хора дават заявка и си купуват ланкоини, т.е. те дават заявка към системата започва да им ги добива и оттам започва да се покачва самата цена. И ето сега давам един пример. Днеска цената е 2,40. Днеска може да купите на 2,40. Очаква се от началото на ноември цената да скочи на 3 евро за една монета. Което ще позволи още от другата седмица да сте на печалба. Нещо, което сте окупили до сега на 2,40, може да го продадете на 3. Добре, а правилно ли разбирам, че да кажем продадеш го на 3, но следващия момент, в който ти ако искаш отново да реинвестираш, също трябва да купиш поне на 3,10. Да? Тогава излиза, че това е еднократна инвестиция. Ами зависи, тъй като ти можеш да не продаваш всичко. Нали? Всъщност крайна ти можеш да следиш, че цената се покачва постоянно и реално ти можеш да продадеш това, което си купил в момент, в който цената те устройва. Не е задължително да продаваш на 3.
Може да го продадеш на 5, може да продадеш на 10 и през това време, докато е достигнала тази цена, ти да използваш времето да купуваш. Естествено, това, което обясних до тук, беше как можеш да участвате съвсем пасивно, без да отделяте никакво време и без да правите нищо в компанията. Тоест, купувам в момента, да кажем, давам 100 евро и за 100 евро купувам 40 ланкоина. Нали, грубо на цена от 2,40-2,50 ще получа за 100 евро 40 коина. Като тези 40 коина, аз мога да преценя кога е удобно за мен да ги продам и да спечеля едни пари. Това е чисто пасивната инвестиция. Вече компанията дава възможност за хората, които са по-предприемчиви, им дава възможност и да изграждат бизнес в компанията, като развитието на всеки един в компанията, освен че му носи финанси, му носи и допълнителни ланкоини. Тоест, ако ти правиш определени неща, има възможност без да правиш каквито и да е било други инвестиции, освен първоначалната ти, твоите ланкоини да се увеличават. И не знам, успях ли да отговоря на това, което ми попита? Ами да. Добре, Валю, ти имаш ли нещо, което... Това е нещо ново за мен, аз като не съм и чел нищо странично и не мога да коментирам и да задавам въпрос. Трябва да се поинтересувам малко, да се поровя, за да имам някаква представа за нещата. Да, виж, целта на тази среща е просто да ви запозная с самата информация. Аз сега ще се опитам да си споделя екрана. Само ми кажете дали го виждате всички. Аз да. Виждате го? Да. Аз още не. Кой не го вижда? Аз да. Сега го виждам, да. Така. Сега, аз ви показвам какво представлява самия акаунт. Всеки един, който се регистрира, има такъв акаунт, в който може да се наблюдава целият бизнес. Сега, в първото квадратче, тук може да видите колко е общия ви брой ланкоини, които притежавате. Съответно, тези ланкоини могат да се продават във всеки един момент, когато пожелаете. Естествено, може част от тях, не е нужно да се продават всичките. Лично аз в момента не продавам ланкоини, тъй като цената се да покачва постоянно и се очаква в следващата година да излезе на борсата, където споменах, че цената ще бъде между 500 и 1500 евро. И това е момента, който много хора го очакват, за да си ги продадат тогава. Но през останалото време всеки един момент може да се продават по принцип. Тук на третия ред, тук ви се изписват парите, които сте спечелили от момента, в който сте се включили в компанията. И сега ще ви обясня как може да печелите допълнително пари от развитието на компанията. Тук отдолу се появяват хората, които в този момент, докато си говорим, се включват от държави, това са потребителските имена. И това нещо тук цял ден не спира. Когато се влезе в акаунта, постоянно вървят нови хора, нови държави. И по този начин, благодарение на това включване постоянно на нови хора, се покачва и самата цена. Сега, другото интересно е, че всички пари, които може да спечелите от компанията, се изплащат всеки понеделник. Тоест, тази седмица съм спечелил нещо, колкото се натрупа до неделя, в понеделник ми се качва в кеш акаунта, където ми се превежда към банковата сметка. Сега, какви са инвестиционните пакети, с които може да се участва в компанията? Пакетите са 100 евро, 500, 1000, 3000, 5000, 12500 евро е най-големият пакет. Като съответно срещу всеки един пакет вие получавате определен брой коини, определен брой монети. Споменах ви, че в момента цената е 2,40, ако смятаме грубо на 2,50, на 100 евро получавате 40 коина.
Така че другото нещо, което е много интересно, е, че всеки един пакет, който се закупува към този момент, има право на едно отбояване. Тоест, системата ще ви отбои инвестицията. И ако в момента за 100 евро получаваш 40 койна, при инвестиция в момента от 100 евро има един допълнителен бонус, който ти дава не 40, а 80 койна. Реално 80 койна, ако ги продадеш в момента на 2 евро и 40, ти си избил инвестицията и си още един път на печалба отгоре. Така че всеки един пакет има отбояване. Сега, как се изгражда самата структура? Компанията вместо да инвестира 1000 евро за реклама, тъй като знаете, че аз ви споменах, че се развива това нещо в 200 държави и ако трябва да се избере вариант, в който това нещо да се рекламира, било то чрез медии или чрез билборди във всички тези държави, става въпрос за много сериозна инвестиция за реклама. Така че, а другото, което е, че много хора вече в днешно време не обръщаме внимание на рекламите и просто ги подминаваме. И точно затова компанията е решила да спести всички пари, които би дала за реклама и да ги раздаде на нас, на хората, които имаме интерес от проекта, за това, че споделяме тази информация на наши близки и познати. Така че тук имате бонус 10% от развитието на екипа ви. Реално можем да изграждаме клиентска структура. На един момент сега само да ми заради, ще ви покажа. Така. Виждате ли? Да. Така, по този начин имаме възможност да изграждаме клиентска структура, като споделяме на наши познати. Като компанията ни възнаграждава с 10% от всички инвестиции на хората в структурата под нас. Тоест утре вие споделяте на ваш приятел, той се включва, да кажем, с 100 евро, вие имате 10 евро бонус от това. Този ваш приятел утре споделя на негов приятел, който, например, инвестира 500 евро, вие имате възможност да получите 10% или това са 50 евро. Като освен евро, освен пари, както споменах, при изграждането на такъв тип структура, 40% от печалбата ви отива в допълнително OneCoin. Тоест, ако спечелиш 100 евро, имаш 40 евро, които се преобразуват в OneCoin и по този начин ще се увеличават койните, монетите. Така че, накратко това е информацията. Има нещо в момента, което може да се купи ефтино и след това се продаде скъпо. Не знам, звучи твърде хубаво. Ние българите винаги те мислим. Да. Има нещо такова за българите. А реално как става захранването, смисъл на тия койни? Смисъл чрез банковата сметка ли? Кое е захранване? Не, ми смисъл там с 100 евро взимах 40 койна. Как става закупуването? Смисъл с дебитна или кредитна карта или как? Ами да, става с дебитна, с кредитна карта, става и по банков път, има си сметка на компанията, по която се превеждат. И реално след това теглянето на парите пак става по същия начин? По същия начин, да. Пак с дебитна или кредитна карта, ясно. Да. Така че има най-различни начини. Има и други платежни системи, които могат да се използват, но те не са толкова популярни в България. Има там 10 начина, които са въведени като възможност за вкарване и изкарване на пари, но те не са популярни в България. Те са по-скоро за другите държави. Тук в България компанията работи с банка ДСК, така че всичко се превежда и се тегли от България. А задължително ли трябва да се скарта? От банката, с която работи компанията е ДСК, Общата банка,
Иначе няма значение ти към коя банка си. Ако засегнем тук темата с данъците, как стоят нещата? Темата с данъците? Нормално. 10% върху Печалбата. печалбата. Макар че в момента тези данъци отпадат, тук от преди няколко дена ги отмениха тези данъци, защото по принцип криптовалутите ги бяха приравнили като продукт към горивата, към зърното и се плащаше данък върху тях. Но в момента, понеже то си е валута и в момента навсякъде започва в цял свят да се разплащат хората с такава валута, вече няма данък върху това, което взимаш тук. То е все едно сега да отидеш и си купиш долари на цена от 1,50 и утре долара се качва на 1,80 и ти да трябва да платиш данък за това. Не, това е просто един вид, в момента се получава превалутиране. Обменил си 100 евро за 40 койна, цената утре на койна се качва, ти си ги обръщаш обратно в евро и вече няма данъци. А преди как е ставало това общо отделяне реално? Че с служебна Ако е имало такова? Но все още не е имало служебна бележка? Тъй като компанията функционира от януари месец тази година, т.е. не е направена една календарна година. Да. И знаеш, че по принцип служебните бележки за данъците се издават в края на календарната година, за да можеш следващата година до края на април да си подадеш данъчната декларация. Добре, ти реално смисъл, както погледнах, доста пари сте минали, предполагам, през сметката, до сега проблем не си имал от страна на държавата, нали? По-конкретно НАП. Не, няма никакъв проблем. В смисъл не е имал някакъв проблем, защото то реално, доколкото знам, при движение на пари в сметката, там лампичката светва и почва да те търси сметка, примерно, какво става. Да, няма проблем. Но те не са им минали всички пари през сметката, тъй като има вариант, примерно ти си спечелил, да кажем, 1000 евро тази седмица и аз искам да се включа, искам да стана твой партньор и да го развивам заедно с теб това нещо и аз искам да се включа, да кажем, с 500 евро и Марио и той иска да се включи с 500 евро. Ти с тези 1000 евро, които си ги спечелил, те ти си дадат в акаунта, не си ги теглил към банката, ти с тези 1000 евро можеш да купиш едно нещо, което се казва gift код. Купуваш ми на мен за 500 евро gift код и когато аз си проведа този код в моя акаунт, той се активира с 500 евро инвестиция все едно. А пък аз си ги плащам на тебе на ръка, да кажем. Ясно, да. То в един момент, нали, идва трябва някакви пари, да речем. В смисъл, да речем, до година цената се покачва и ти теглиш някакви 100 000 лева. Примерно казвам, нали? Да. При тази транзакция, не знам смисъл, ами не, колко знам над 100 000 лева проверяват произхода на парите. Виж сега. Поред мен, ако изкараш 100 000 лева, няма да бърка да платиш 10%. Да, това е едно на ръка. Да, бе, то не, да. Той пак го има. Другото е, че, което сега ще кажа, което може би така ти идват тези въпроси, защото не съм го споменал. Компанията има също платежна система, която се казва OnePay и има нейни дебитни и кредитни карти, които издава. Така че с тази карта всеки акаунт има такава карта. Ти си пускаш данните към компанията и те ти я издават. И реално ти можеш да разполагаш с койните, които са ти в акаунта. Тоест, твоите ланкойни са в твоя акаунт и ти имаш дебитна карта, с която можеш да я ползваш да се разплащаш някъде и просто се преспада от самите койни. От самите? Моля? Койни, ясно, да. Да. Разбрах смисъл, много интересно звучи, но струва си човек да опита. Ами, как да ти кажа, аз така... Човек трябва да опита,
да се провали докато стигне до истината. Неколкократно, така че Да, скоро, дори да загубиш 500 или 1000 лева, какво не е болка за умиране. да, но на мен това ме направи впечатление, тъй като в повечето компании, повечето фирми и проекти има нещо, което трябва да си го купиш, нали, като продукт или като услуга, и ако не го ползваш или пък ако не знаеш как да го ползваш, нали, може да си изгубиш парите, които си дал. Докато тук ти няма как да си изгубиш парите, тъй като ти всъщност не си купуваш нищо, ти просто си ги обръщаш в една друга валута и във всеки един момент можеш да си ги върнеш обратно в джоба. Добре звучи, ама не знам. Ами, целта на среща е да те запозная с информацията и това, което в момента, ако нещо има, което ти изниква като съмнение, сега е момент да го споделиш, за да ти го изясня. Съмнението ли? Да. Съмнение, в смисъл има някакво такова съмнение. Поне за мен, да не знам, аз така го гледам. От тази страна, че в смисъл нещо порядъка на някаква пирамида да стане. В смисъл такъв, имаш някакви натрупани пари, в един момент всичко изчезва и какво правим, или? Това вариант го няма. Като опция. Не, тук сме далеч от пирамидата, понеже много компании, световни компании, много така крупни бизнесмени стоят за цялото това нещо и участват за цялото това нещо. Собственичката е световно известна, така че другото, което е хубаво е, че само един е собственика на това нещо, не са повече, нали, да кажем, утре да се скарат нещо, да се разделят, да се скарат и да изчезне. Така че собственичката е световно известна на тая компания, няма как просто да изчезне някъде. Ясно. А реално за колко време става отварянето на този акаунт? За една минута. И се връзва с дебитна или кредитна карта, захранваш с смисъл там, като за начало 100 евро, там 40 койна или колко се падат? Да, да. А някаква друга такса заплаща ли си допълнително или не? На всеки акаунт има 30 евро такса за самата активация на акаунта и за това, че... Еднократно, или? Да. Така че еднократно 30 евро. Тези пакети, които ги видя, 100 евро, 500, 1000, те са, реално смятай ги всеки един с 30 отгоре. 130, 530. Да, ясно. Да, разбрах. А месечно нещо, в смисъл, заплащаш се ли? Не. Абсолютно. Само еднократно. 30 евро и това е. След това, ако решиш да си покачваш акаунта от 100 евро, примерно на 500 евро, няма такса, просто си плащаш 500 евро. Да, ясно. Отново получаваш при апгрейда на акаунта ти, отново получаваш правото да ти се отвоят койните, които закупуваш за 500 евро и така. Ясно. Аз ще пробвам, в смисъл, нищо не губа. Ами да, в крайна сметка. Да и загуба, какво, в смисъл 200, 300, 500 хиляди, не е болка за умиране. Не, в крайна сметка човек трябва и да губи, то не можеш само да печелиш. В смисъл, аз и с друг бизнес се занимавам и знам какво е да губиш. В смисъл, не е да губиш някакви големи суми, но все пак съм губил. В смисъл, с такава нагласа съм, че... По принцип всеки, който се занимава с бизнес, някога е губил. Няма как да правиш нещо, да искаш да си предприемач. Това означава да си човек на риска и в крайна сметка, ако искаш да имаш нещо повече от другите, ти трябва да си първи, още когато нямаш конкуренция. Така че и там се изразява това дали си готов да рискуваш, за да спечелиш. Виж сега, това е нещо, което ми дава на мен специално спокойствие и сигурност е, че това нещо, аз ти споменах, че има 630 хиляди човека, които участват, като 350 хиляди от тях са в
Азия. Тоест японци, китайци, Мгм. останалите са в другите държави, има стабилно развитие компанията и това нещо първа навлиза в България, така че на мен ми дава спокойствие, че има история компанията, че има много хора, които участват, има и много богати и много сериозни хора, които участват в това нещо. Това, което ме радва е, че ние сме първите хора в България. Да. Има тук хора в България, които просто са инвестирали, но няма хора, които да го развиват като мрежа това нещо, структура. Мгм. А реално централата къде се намира? Централата се намира в София. Има, А, по принцип е, да, на самата компания, не за... иначе си има офис в София, понеже самата собственичка е българка. Колко е българка, не знам. 5 години е живяла само в България, през останалото време е по Германия. Мгм. Ружа Игнатова се казва. Тя е така един от най-добрите световно известни как да кажа, финансови съветници или да го нарекам. Тоест тя съветва едни от най-големите банки в света как да управляват парите си. Тя е човека, който е въвела реформи тук в Unicredit, в ДСК, в Първа инвестиционна и в някои други древни банки. Софтуера в някои от банки в България е нейн. Написала е вече всъщност три. Вчера гледах един семинар, вече са 3 криптовалути. 3 книги за криптовалутите на китайски и на английски. Така че това, което казва тя в момента е, че не просто иска да достигне това, което е биткоина, ще го надмине в пъти. Това, което тя имаше като прогнози беше в най-добрия случай, нали, в най-розовия вариант, беше след 3 години компанията да излезе на борсата и се очакваше в първата година при най-възможното силно развитие на компанията за една година да има 80 000 човека, които да участват в това нещо. Все пак нова компания, непозната, но това, което се случи е, че от 20 януари до сега вече са 630 000, а не както се беше планирало максимум 80 000 за една година. Ние още не сме стигнали една година от развитието. Така че тя каза, че се очаква още в първата година компанията да излезе на борсата, където ще се търгува на доста висока цена. Ще се търгуват самите монети. Интересно. Съвета ми, ако това нещо представлява интерес за тебе. Да, за мен представлява. Стартирай, пробвай с 100 евро. Да. Естествено, след това ще мога да ти давам и още информация. В момента просто няма как да ти изсипя всичко. Да, ясно. Но той да ми я изсипеш, аз надали ще мога да осмисля. Да, най-важното, което беше, го казах. Най-важното го казах. Оттам нататък имаме една специална Facebook група, която съм създал. Тя е само за хора, които са стартирали, които са инвестирали дадена сума. Вътре постоянно тече информация за компанията, какво се случва, има всякакви неща вътре. Човек може да се информира от до. И така. Не ми хубаво. Аз още утре може да го стартирам това нещо. Добре. Ако искаш да погледна аз как съм утре с ангажиментите, може да се оговорим и да се чуеме. Да, в смисъл за мен е най-удобно е след 20 часа. След 20. Добре, аз от 20 имам една среща тук в Бургас. Предполагам, че към 9-9:30 ще се бъда вкъщи. Добре. Ако искаш да се оговорим за утре в 9, да, добре. се чакаме на скайпа, за да мога да ти покажа как става. Добре. Ясно, добре. Ти ще платиш с дебитна карта? С дебитна карта, да. Добре. Значи така се оговаряме. Марио? Хубаво. Аз по-скоро може би ще се въздържа за сега.
Защото аз предпочитам, така да се каже, все пак да проверя информацията и от други източници Няма проблем. за евентуални подводни камъни. Да, добре. Иначе наистина звучи добре, но просто някак си ми е трудно да повярвам, че няма риск. Нали, като изключим реферал системата, ми е ясно, нали, че вие имате интерес да заребявате повече хора, но някак искам да проверя за евентуални рискове. Добре. Ами, Надявам се, че не е проблем, че се няма никакъв проблем. Ще изпратя така източници, от които да се информираш. Ще изпратя няколко неща да прегледаш. Добре. А то реално сметката смисъл... Защото аз имам една виртуална карта, която не я ползвам в момента. Мисъл, може ли да се ползва? Сметката е в левове или трябва да е дебитна, задължително? Какво значи виртуална карта? Виртуална тя е... В смисъл тя е като дебитната, просто с нея не може да теглят пари от банкомат, реално. Иначе си ги има тия 16 цифри, отзад си има 3-цифрения код, който, нали, реално го има на картата. Каква е смисъл? Visa, Mastercard, Maestro? Mastercard. Ага. На почтенска банка, да. Няма проблем се плати с нея, да. Да. То реално как става плащането? В смисъл, както пазаруваш онлайн, в смисъл 16 цифри или ти отишъл ми да обясниш? Точно както пазаруваш онлайн. Просто ти изпращам един линк. Да, значи става с нея, не е проблем. В смисъл, да. Да, самата регистрация става, попълваш си едно потребителско име, парола и имейл и оттам нататък те питат какъв пакет искаш да си купиш и само въвеждаш номера на картата и ти е активиран целият акаунт. Точно за... Значи става, не е проблем. Да, проблем. Да, другите карти ги ползват с друга работа и това беше мисълта. Дали може да става виртуално. То си е реално, то си има пари с нея, в нея може да се плаща. Да. Плащал. Само на банкомат не мога да тегля с нея, защото няма чип. Няма проблем. Важно е в сметката е да има. Хубаво тогава. Така се разбираме. След 21 часа да се чуем. Да. Ами добре, няма да ви задържам повече, беше ми много приятно. И на мен. Приятна вечер ви желая. Крис. Приятна вечер ви желая на всички и до скоро. До скоро. Чао. Приятна вечер.